Много често тревожността се поддържа от нашите вътрешни модели. Това са модели, с които сме свикнали и през които сме свикнали да реагираме. Но понякога тези вътрешни модели повече ни вредят, отколкото да ни помагат. Такива модели може да са свръхконтрола, перфекционизма, може да е угодничеството, т.е. много хора с тревожност са свикнали да поставят желанията, нуждите, грижата за другите на много по-високо ниво, отколкото грижата за себе си. А когато не се грижим за себе си, нервната система се изтощава и много често това прераства в силна тревожност.